И здравейте на всички, аз съм Матматоиди Матича и днес ще ви представя първият ми клип, който започва с новата ми поредица на Europe Noir 4. Играта е изключително интересна, играл съм и преди, така че нека да започваме. Първо да обясним за какво става дума в играта. В играта има мисии, ето виждате, това са мисиите, но аз няма да ги изпълнявам. Ето ги и битките. Тук вие играете и разбира се, сега ще ви покажа как се играе играта. Избираме годината 1815 и ето ви всички държави, които са в Европа и разбира се малко и от Африка. Това са всички държави, които са се включили в тази война и водят битка. И ние ще изберем... Сега не искам да избираме най-силната. Ако такава... Франция доста силни принципно. Дали ще можем да ги удържим, се чудя. Айде ще изберем Прусия, която се води днешна Германия. Ето така. Цъкате на самата държава и цъкате това тикче, което е долу. Ето виждате как започвате играта. Това е така цялата карта на Европа. Т.е. тя не е в целия си размер. Ето погледнете другите държави. Сега само с напредването на клипа ще разгледаме и другите държави. Така, ето как може да разберете вие дали сте врагове на някой или сте съюзници. Просто цъкнете върху избраната държава или границите на самата държава и ако ви излиза това жълто правоъгълниче, ето, значи, че ви е съюзник. Ако ви излезе обаче това червено правоъгълниче, не ви е съюзник и водите битки с него. Англия са ни съюзници, което е важно, защото те са една доста мощна и силна империя по това време. Австро-Унгария също. Османската империя обаче не. Ето тук е България, виждате ли? Тук е Пловдив, а пък в другите години има и София, които са по-назад. Тук са други държави, които са... Принципно това е Сърбия. Тези не знам кои са и тези също. Но тук се намира Румъния, сегашна Румъния. Ето е Руската империя. Италия. Днешна Италия е разделена на две държави. Ето виждате. Сега, нека да започваме с нашата държава. Това е нашата столица Берлин и нашата войска. Така, като за начало смятам да... Трудна работа. Французите просто имат много войска, където иде. Пазя Франкфурт. Ето града. Пращам още една войска там. И същевременно аз няма от какво да се притеснявам, защото единствените врагове са пред лицето ми. Точно пред лицето ми. Всички други са около мен, зад мен. Всички други около мен, зад мен са ми съюзници и разбира се няма от какво се притеснявам. Ако искате сега, сте готови с този вход и принципно ако сте местили една армия като тази, вече сме я преместили, ние няма как втори път да я местим. И ако сме си направили всички ходове, това, което правим е цъкаме този бутон долу и конфрим. Ако искате да забързате темпото, защото е бавно, ето погледнете, французите в момента ни атакуват доста. Цъкате ето тази стрелкичка долу в дясно или ляво се пада, не знам, както и да е. Ето виждате, французите вече започват да ни атакуват, но аз разбира се няма да им позволя да правят щети по нашите земи. Интересен факт е, че при апгрейдите на градовете, апгрейдате си градовете и ще печелите повече пари и повече храна.
Така, аз освен да тръгна с тази войска, нямам друг избор. Или да създам нова. Дали ще мога? Оп, няма нищо. Ето така се апгрейдват градовете. Погледнете, цъкате на града, цъкате това чукче и цъкате тикчето. Разбира се, ако имате пари. Като цъкнете на града и тази сграда, която е тук долу, ви излизат ето тези войски. Аз разбира се ще избирам от тези чети. Аз така ги наричам поне. Ефективни са. Не знам, аз просто мой избор на войска. Ето погледнете. Това е Варшава, а Варшава в днешно време е столица на Полша. Погледнете каква Русия, какво нещо. Просто... Но тук главната мишена за нас е Франция. Ето отново виждате, като нямате други ходове, то първите ходове са безсмислени всъщност. Почти нямате какво да правите. Естествено. Ето тук французите се оттеглиха леко, но няма да ги оставя без бой. И ще им взема малко по малко демидж. Ето виждате, тези... как се правят ли? Сега ще ви кажа. Ето. Просто цъкате където си поискате. Някаква земя от вашата територия. Цъкате на това чукче. И имате избор да си купите от тези големи сгради, които, разбира се, ви са като, може би, стена. Или пък бойна машина, която може да стреля като... която може да стреля надалеч. В момента го направихме. Можем да апгрейднем. Ето, погледнете. Цък. И Франкфурт вече не е четвърта, а пета. 5 левел. Или по-скоро... Да, така да се нарече. 5 левел апгрейднат град. Еми, това е за сега. Това е за сега. Няма други ходове. Така, нека да поговорим за моето бъдеще. Надявам се да ви хареса клипа наистина много. Ако ви хареса, дайте един голям палец нагоре и да се свършва. Ако искате още поредици, наистина, давайте лайкове и коментари. Разбира се, ще започна други поредици на телефона. Мога да почна Clash of Clans, мога да почна и Clash Royale, но трябва да си направя нов акаунт, защото съм по-напреднал малко и ми се иска от начало да почна. Ето тук мисля, че тази армия вече е разбита. Да, разбита си армията. Първа френска разбита армия. Ето погледнете. Просто апгрейдайте си градовете. Отново ще апгрейднем ние града. И Франкфурт вече става 6. А Берлин е 7. Значи максимум апгрейдите са до 6 принципно. Обаче тези големите градове са със седмици. Вижте защо примерно не слагам армия тук. Защото са ми съюзници. Така. Преминаваме към последните 5 минути на това видео. И смятам това видео е малко по-скучно, малко по-обрано. Но за сметка на това ние укрепваме държавата си. И тя е Прусия. Така, продължаваме с развитието, разбира се. Ето. Ето, какви са ни печалбите? Сами видяхте, но аз директно ги скипвам. Не смятам да се нахълтвам директно в французите. Няма смисъл, това е просто безсмислено. Само да хабя армия, като знам, че те са отвратително силни. Отвратително силни са. Вижте, това е уникално. Цяла Европа почти е срещу тях и... Кой да ги спре?
Кой да ги спре? Продължаваме нататък за следващият ни ход. Французите започват всъщност тук ето този народ, който всъщност за жалост не му прочетох името, започва да завладява малка земя на Франция. Но разбира се, аз не мисля, че това ще е някакво голямо поражение върху французите. Но все пак е територия. Погледнете тук за какво става дума. Испанците 10 хода ви обещавам и за максимум 15 хода няма да има Испания. Англичаните тежко пробиват обаче. Погледнете, 100 конник. Какво правят, не знам. Но това е така, взимаш територия за нищо. За какво ти е? По-хубаво да вземеш един град и с единичка, като е тоя. Продължаваме с набухването, тежкото набухване на армия. След това ние просто ще направим тежката атака. И французите няма да могат да се осъзнаят. Просто в същото време трябва да внимаваме, защото погледнете, лека по лека французите настъпват и към нас, и към ето тази тук държава. Австро-Унгария. Това за мен е една тази голяма държава е за мен една по-скоро тя е империя. Много е голяма. За мен това е една много бездействаща държава. Много е бездействаща. Абсолютно нищо не прави. Погледнете, като армия почти няма никакви действия. Никакви... Само... кампи. Като мене, ама... Поне... Вижте, каква е разликата. За няколко хода те малко... чекирики. Като им влязат турците... тежко ще им стане. Така. Продължаваме с армията. Ето това са тук нашите други съюзнички. Берлин, това е нашият вожд, макар че да не знам как се казва. Или император, какъв е той. Не знам, може би като цъкнете тук е... разберете всичко за него. Принципно хората, които имат ето такива личица или са ръковождани от някои, имат много повече кръв, взимат много повече демидж. Випове. Те са випове. Те са вип зоната. Тук тия просто се бият за държавата си. Ето, виждате, това не исках да става. Не исках да ми идва до топа, да ми бие топа, защото ми е единствен. Тук ще загубим обилно армия. Идвам с този конник. Предпазваме се. Много тежко трябва да се предпазваме от този топ тук. Трябва много яко да се предпазваме. Въобще нещата стават вече напечени. Много са напечени. Вижте, разберете. Този тук е много трудно да се спре, защото като става дума за звездите, всичките ги обира. Погледнете, това просто тежко обира звездите. И е много силен, притеснявам се, защото наистина той сам може да победи абсолютно всичко това, което съм направил. Така, може би това ще бъде последният... така, за последен път ще преминем. И ще видим какви са последствията, разбира се. Ето, погледнете, продължава да набъхва към топа ми и не ме оставя на мира, обаче аз тук ще го кампя още повече. Сега ще го заобиколим тежко. Не оставих на конника място. Го бие. Така. Надявам се клипът да ви е харесал. Тежък лайк. Аз бях Матмато и Диматича. Беше ми приятно. И чао!